как земеделието се обвързва с социалната дейност в селските райони. Отличен пример за това дава семейната ферма на Иван и Десислава Кабурови от село Малконаре. Те инвестират европейски средства в модерна оранжерия и площи с зеленчуци. През декември Десислава спечели първа награда в Европейския конгрес на младите фермери. Тя беше най-добра в категория за развитие на селските райони. Цялата история на семейното стопанство гледайте в предаването «Те победиха» с автор Валентина Спасова. 4.1 оранжерията, която е по развитие на селските райони. Тя е благодарение на този проект. Всичко това нещо е благодарение на това, че държавата ни гласува доверие. Видя в нас, в наше лице, че ние може да се справиме, да развиеме тази работна ръка в нашия регион, че сме сериозни. И всичко е благодарение на това. Ако не беше това нещо, държавата да повярва в нас и да ни даде правото ние да построим този оранжериен комплекс, аз нямаше днеска да съм лице в лице срещу вас, разбирате ли? Много са приоритетите, с които съм отишла към върха и към успеха, но моето лично мнение, и то се вижда ясно в клипа, е, че аз представям пред цяла Европа не някакъв бизнес модел или бизнес бранд, че съм създала в България. Не съм. Аз просто показвам една социална дейност, една социална ангажираност към нашето село, към нашия регион. Разбирате ли, чрез нашето стопанство много хора намират препитание при нас. И аз исках да покажа всичките изпитания, перипети. Това беше една от основната ми идея още в самото начало, когато реших да участвам на конгреса, е, че аз исках да покажа трудностите, през които преминавам всеки ден.